Здравейте, приятели! Решихме, че след като нашите приятели имат домашни любимци, трябва и ние да си имаме някакво домашно любимче. И за това подготвяме аквариум за рибки. Нали, Деси? Да. Вижте, купили сме нагревателче, едно растение, имаме водна помпичка и осветление. Вижте, аквариума не е много малък, добре е. Ето тук в детската стаечка ще бъде. Бра! И ще идем утре да изберем рибки, за да може да ги пуснем в новият им аквариум. Нали, Алекче? Да. Какво ще вземем сега? Риби ли, тати? Каква рибка искаш ти? Горан. Какво питат деца, какво ще вземем? Риби! Значи ти искаш ли рибки, тати? Аз искам малка. Тати, дайте ти сложа репенката. Ей, ръчичка, яките да сложим. Аз ще си сложа. Hello. Hey, hello. Бенция, сега бърка в латиноамерикански свят. А не като храна. Вау, много са яки. Искам да ги видя. Я ми ги дай да ги видя. Къде са рибки? Има ли червено Ами ги коренце? стискайте. Скалария. Стана въпрос за рибки, решихме да си вземем един друг вид рибка. Иначе трябва да изядем тия, дет ги взехме сега. И те няма да ни стигнат. Ето, драги приятели, купихме си мьонга филе. Скоро вече сме на каста в Lidl, притеснявам се за рибките. Те стоят сами в колата. Не знам дали са оцелели, притеснявам се, честно ви казвам. О, добре са. Нали? И сега нашите малки приятелчета ще отидат в новият им дом. Айде, че вече си искат повече водичка за алеките. Идвам, хайде. Ето първата рибка влиза. Здравейте! Може аз да Ева! Вижте Здравейте, рибки! Здравейте, рибки! ти, мамо, виж как плуват. Вау! Харесва им май тук. Айде, сега пускаме тия диваците, бързите. Тара! Вау! Здравей, деваци! Здравейте, диваци! Ехе! Има едно диваци. И още едно. 4, виж къде се крият. Виж, това им хареса, ама зелено. Да. Здравейте, деваци! Здравейте, задаваци! И така, приятели, сега ще пуснем най-лежерната и кротичка рибка. Според Крутушкото. човек. Магазина. Пускаме и крутушко. А, той изчезна. Олеле, вижте! Това е кружко. Крутушко. Имаме кружко. Кружко. Имаме си 5 рибки в аквариума. Рибки, изризайте! И сега мислим да преместим това храстче малко в дясно и напред, защото рибките само там се крият. Тата иска малко да видим на водата. Наистина, виж как се показва. Чак по толкова. И купихме това корабче, което ще придобие много интересен морски пейзаж. Ето. Чувате ли как говори? Да. Малко настрани може да го сложиш. Така. Ама ти там ще се крият. Сега... Виж ги, бе, маници. Пипи! И така, приятели, това са нашите. Малки рибки и аквариумчето на Super Family BG. Да, това са рибките на Super Family BG. За сега са само 5, но ще имаме най-малко още 5. Да, може да направим ново видео, ще ви покажем новите попълнения.